Институциите официално обявиха, че водата в Хасково е годна за пиене и готвене. Увеличават услугите на социалния патронаж. От 22 май детските градини отново започват да приемат деца. На 19 май добър вечер с новините на ETV. Водата в Хасково вече официално е годна за пиене и готвене. Това обявиха на съвместна пресконференция днес кметът Станислав Дечев, областният управител доктор Стефка Здравкова, директорът на РЗИ доктор Соня Димитрова и главният инженер на ВИК Лоско Лозев. Всички институции в града са единодушни, че хасковли могат спокойно да консумират водата от чешмите си. Вдигането на забраната за ползването на хасковската вода за питейни нужди идва след трикратно взети проби от всички пунктове в областния град. Пробите, които бяха взети, бяха изследвани микробиологични, химични показатели, ПАВ, бензапирини, тежки метали, трихалометани, пестициди, т.е. целият набор от изследвания и естествено ран. Резултатите, които излязаха, всички стойности по показател естествен уран бяха в норма, като най-високата стойност беше 0,029 мг на литър, до 0,03 е в норма. В норма са и показателите за алфа-активност. При норма 0,1 бекерела на литър имаме стойност до 0,4. От 0,26, 0,28, 0,29, 0,4, 0,47 е най-високата. Сагата с водата на Хасково започна преди повече от 3 години. През април 2017 година тези кладенци, които захранват с вода основната част от града, бяха спрени. Месец по-късно, през май 2017 година, правителството на Борисов 2, чрез бюджета на Министерството на регионалното развитие и благоустройството, отпусна близо 2 милиона лева за допълнително аварийно водоснабдяване на град Хасково. С тези пари бяха изградени 8 нови кладенци и 2 дублиращи водопровода. В началото на тази година те бяха пуснати в експлоатация. Извърши се така чаканото смесване на водите от новите съоръжения и се направи и частично реконструкция на цялата схема на водоподаване на град Хасково, което всъщност позволи на местата, където на крайен потребител имаше завишени стойности по норма естествен уран, да се стигне до този момент, където всъщност навсякъде по всички пунктове из града той да е в норма. Кметът Станислав Дечев призна, че е имало забавене в изпълнението на проекта за аварийното водоснабдяване, но след като е встъпил в длъжност преди 7 месеца, завършването на този процес е бил негов основен приоритет. Няколко пъти го споменах и на сесии, и по наше настояние, мое настояние на госпожа Димитрова, на госпожа Здравкова към ВИК оператора да направим няколко и повече очистени проби, по-силен мониторинг, за да бъдем убедени към днешна дата за освобождаването на водата за питейно-битови нужди. Това нещо се случи. За тези 3 години община Хасково е похарчила 706 000 лева за закупуване на бутилирана вода за детските градини, училищата и социалните институции. Не само психологичен, не само, че водата вече ще е годна за всички жители, но и финансов проблем не се разреши с този акт. Така приключва и процеса по доставката на вода с водоноски. От РЗИ съобщиха, че ще бъде връчено предписание на ВИК за ежемесечно изследване на водата, с което да се следи нивото на уран и алфа-активност. До 3 години в Хасково ще стартира нов воден цикъл. Предпроектното проучване вече е в Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Това съобщи днес кметът Станислав Дечев. Може би в рамките до 3 години ще бъде започнат да осъществяване на нов ВИК цикъл за град Хасково. И това е един от начините да бъдат разрешени всички онези проблеми с натрупванията на манган и всякакви вредни вещества потребите в Хасково. Всъщност прав е инженер Лозев в казуса с решаването на водите, за по-добро качество на водите, участваме заедно в този процес и общините, и самото водно дружество, за да го решим. Междувременно мътна вода със странен цвят потече от чешмите в Хасково, за това сигнализира Христо Димитров в социалните мрежи. Мъжът живее на улица Единство. Той забелязал розовещата вода около 14 часа. Няколко часа по-късно течността се избистрила. От водоразпределителното дружество съобщиха, че причина за странния цвят на водата е авария във водопреносната мрежа. Друг зрител от квартал Болярово, Петър Добрев, пък ни изпрати снимка на водата, която днес е потекла от чешмите там. Той се оплака, че такава вода тече след всеки ремонт по мрежата.
А друга ВИК авария затвори в продължение на часове булевард Съединение в Хасково. Въпреки ограничителните мерки, множество шофьори навлязаха в участъка. Това наложи пътната артерия да бъде препречена с камион. Сигналът за аварията в района на училище Христо Смирненски е подаден около 10 часа тази сутрин. На място служителите на ВИК установили спука на етернитов водопровод ФИ-200. Отстраняването на повредата отне часове. Без вода останаха жилищните и търговските сгради в района на автогарата. Поради сериозната авария се наложи участък от булевард Съединение да бъде затворен за движение на автомобили. Ограничението важеше от сутринта до отстраняването на аварията. Не всички шофьори обаче спазваха забраната. Заради множеството шофьори, които навлязаха в затворения участък, се наложи от ВИК да запречат булеварда с камион. Това бе поредната авария в този участък. Спукан бе около 4 метра от стария етернитов водопровод. В следобедните часове повредата бе отстранена, а водоподаването възстановено. Детските градини отново започват да приемат деца от 22 май. Това съобщи здравният министър Кирил Ананиев. За реда и организацията ще отговарят кметовете на населени места. Те ще решават до 1 юни дали да отворят детските градини и кои. Отварянето на детските градини и ясли ще става при строг контрол и хигиенни мерки. Температурата на всяко дете ще се мери на входа на учебното заведение с жвачен термометър, защото е по-точен. Родителите ще подпишат и декларация за съгласие, обясни здравният министър. Няма да се изисква задължителната медицинска бележка, за да няма струпване пред лекарските кабинети. Голяма част от занятията ще се провеждат на открито. Учителите ще носят маски и шлемове. Ако се установи заразяване с коронавирус, някоя детска градина ще бъде поставена под карантина отделна група или цялата градина. Всяка забавачка ще направи собствено проучване сред родителите, колко от тях ще пуснат децата си. Както вчера ви разказахме в новините, вътрешно проучване в 20-та детска градина в Хасково Весели очички показало, че 60% от родителите са готови да пуснат децата си. Персоналът също е готов да посрещне мълчуганите. Междувременно заради извънредното положение, приемът в детските градини в Хасково е удължен. Срока за подаване на молби за детски градини с решение на Общинския съвет е удължен за всички детски градини на територията на община Хасково. До края на юни родителите могат да подават молби и началото на юли да очакват класирането. Недекларирани близо 500 000 лични предпазни средства, шлемове, маски от плати и ръкавици задържаха митническите служители на капитан Андреево. Те са хванати при 3 проверки, а при 2 от случаите стоката е задържана в камиони с българска и румънска регистрация, влизащи у нас от Турция. Единият камион превозвал групажна стока за Румъния. При проверката е установено, че в товарното помещение са укрити 940 предпазни шлема, а сред декларираната стока митническите служители открили 8400 дрехи с лого на защитени марки, както и 1290 ключодържатели. Другият камион превозвал стока за Унгария, в който при проверка на 250 колета са открити 40 000 дрехи, спортни обувки и дамски чанти с знаци на известни марки. В 22 от колетите са открити 420 000 защитни предпазни ръкавици за еднократна употреба, които липсвали в описаните в документите стоки. При друг случай, пък в товарен автомобил с чужда регистрация са установени недекларирани 50 000 защитни маски от плат. Камионът е управляван от турски шофьор, който предоставил редовни документи за превозваната стока за Германия. Контрабандните лични предпазни средства са задържани, на шофьорите са съставени актове. Заплащане на битови сметки, получаване на административни услуги, доставка на продукти от първа необходимост. Това са само част от новите услуги, които ще предоставя социалният патронаж в Хасково. Увеличава се и броят на потребителите, които имат право да се възползват от помощта. Потребителите на социалния патронаж в Хасково могат да разчитат за поддържане на хигиената в дома им, помощ при попълване на документи и други. Хората могат да използват посещения на лекари или физиотерапевти, както и съдействие за посещения на медицински специалист. Сега възможностите се увеличават. В обхвата на новите услуги се включва доставка на храна, хранителни продукти от първа необходимост, както и лекарства. Ще бъдат заплащани битови сметки на потребителите и ще се получава неотложна административна помощ от нуждаещите си. Услугата ще обхване селата в община Хасково. От социалния патронаж могат да се възползват възрастни хора над 65 години с ограничение или невъзможност за самообслужване, лица с увреждания и техните семейства, възрастни хора в риск, както и лица поставени под карантина.
По проекта ще бъдат наети диспетчери, 33 социални асистенти и шофьори. До края на следващата седмица ще бъдат наети 26 социални асистента, които ще обслужват по-големите села в община Хасково. Увеличава се и броят на потребителите на услугата. От 177 души те стават 297. За да се включат в услугата, хората трябва да се свържат с местната администрация. Потребителите, които имат нужда, трябва да се обадят на горещите телефони на община Хасково. Диспетчер ще уточни с тях всичко, от което имат нужда. Всички служители на социалния патронаж посещават потребителите с лични предпазни средства и при спазване на противоепидемични мерки. Горещите телефони на община Хасково виждате изписани на вашите екрани. Пореден ден без нов случай на COVID-19 в Хасково. През последното денонощие на територията на областта са взети 37 проби за наличие на коронавирусна инфекция. 30 от пробите са взети от персонал на Центъра за настаняване от семеен тип за деца без увреждания, Центъра за настаняване от семеен тип за пълнолетни лица с умствена изостаналост и Центъра за настаняване от семеен тип Дъга в Димитровград. Пробите все още се обработват. 7 от пробите са взети от Хасковската болница, една на персонал и 6 на пациенти. Една от пробите взети от пациенти е контролна на 39-годишната жена интубирана в Уарил. И 7-те PCR теста са отрицателни. Междувременно от прокуратурата съобщиха, че двама мъже от Димитровград са осъдени на пробация за нарушаване на противоепидемичните мерки. Те са посетили парк по време на забраната и не са носили предпазни маски. Мъжете са на 54 и 42 години от Димитровград. Хасково е сред 28-те общини с нарушено качество на въздуха заради фини прахови частици и полиароматни въглеводороди. Това стана ясно от анализ, включен в проекта на програмата за качеството на атмосферния въздух на община Хасково. В нея са разписани и мерки за намаляване на вредните емисии. Програмата ще бъде подложена на обществено обсъждане. За първи път то ще се проведе онлайн. Според данните, описани в програмата за качеството на въздуха в община Хасково за периода 2021-2025 година, най-често замърсяването е вследствие на финни прахови частици и полициклични ароматни въглеводороди. Най-често измерените концентрации на финните прахови частици превишават средноденонощната норма през зимата. Основните замърсители на въздуха в града остават познатите. Целта на програмата е да адресира източниците на замърсяване на атмосферния въздух и да маркира адекватни към местните условия мерки за преодоляването на тези причинители за замърсяването на въздуха. Те са от транспорт, от битовото отопление, от промишлеността. Това са най-вече замърсяване в общината, една от 28-те общини с нарушено качество на въздуха в финни прахови частици и ПАВ, полиароматни въглеводороди. Освен произхода и характера на замърсяването на въздуха, програмата включва анализ на ситуацията чрез математическо моделиране. Описани са целите и мерките, които могат да доведат до намаляване на вредните емисии. Сега от местната администрация търсят и мнението на гражданите. Това обаче ще се случи онлайн. Предвид обстоятелства, които ограничават събирането на населението, община Хасково, ръководството на община Хасково взе решение да го направим онлайн. На сайта има публикувана резюме на програмата, условията и мерките като краткосрочни, дългосрочни, за да може всеки един да се запознае, заинтересована страна или граждани да се запознае с тях, като може да направи предложение. Това може да стане чрез имейл на заглавната страница на сайта на общината в секцията за проекта, както и на хартиен носител чрез деловодството. Желаещите могат да участват в обсъждането в вебинар на 2 юни. За целта трябва да бъдат предоставени данни на местната администрация. 1514 души са загубили работата си през двата месеца на извънредното положение в общините Смолян, Чепеларе, Родоземи, Баните. Това е районът, който обслужва бюрото по труда в Смолян. В същото време над 1000 души са запазили работните си места по мярката 60/40, разказват кореспондентите ни. След 30 години трудов стаж в производствено предприятие, Мария Мандова за първи път е съкратена и се регистрира в бюрото по труда в Смолян. Каква е причината? Коронавирус. Точно това е. Намаление на работния процес. И така. Мария има право на една година обезщетение, но се надява скоро да я възстановят на работа.
Някои от колежките вече са на работа. Очакваме. Но за двата месеца извънредно положение ръстът на безработните е осезаем. В Смолен филиалите към общините Чепеларе, Розен и Баните са регистрирани 1514 лица. От регистрираните безработни, след обявяване на извънредното положение, най-голям дял са били заетите в икономическата дейност, хотелиерство и ресторантьорство. Секторите търговия, работеща промишленост, транспорт, останалите сектори имат по-малък дял. В същото време доста работодатели проявяват интерес към мярката 60/40, чрез която се запазват работни места. До момента в Бюрото по труда с моите кандидатури 135 работодатели за 1439 работници и служители. Това, че то са оттеглени 36 заявления, по-голяма част от които са подадени отново с коректни документи. Разгледани са 89 заявления, одобрени са 68, за 1080 работници и служители. За цялата Смолянска област са подадени 228 заявки от работодатели за 2253 лица. След като два месеца беше затворен, планетариумът в Смолян отново приема посетители. Сеанси се провеждат от вторник до събота включително, а в залата се допускат до 50 любители на звездите. Вижте подробностите. Едно 5-годишно дете очаква своята среща с звездите в Смолянския планетариум. Малкият има голямо желание да присъства на някои от сеансите и искаме да по-разбираем за него. Тематиката да по-разбираем за малки деца. Малчуганът ще влезе в залата с маска, според въведените сега противоепидемични мерки. В залата сме означили местата, на които трябва да се сяда. Залата е с около 150 места, но сега имаме обозначени около 50 места и повече посетители няма да бъдат допускани. Ще бъдат поставени на съответното разстояние един от друг, за да се спазва тази социална дистанция през ред, така че ще бъде всичко съвсем спокойно. След всяка програма се дезинфекцират столовете. Добре е, че те са кожени, лесно става почистването. Има и други ограничения. Наблюденията с телескоп, които предлагаме тук в планетариума, за момента са спряни, защото площадката е много малка, става струпване и се опасяваме така, няма да можем след всеки посетител, поглеждайки през окуляра, нали, да почистваме. Програмите в планетариума се предлагат в часовете 9:30, 11, 13, 15 и 16:30 часа. Почивни дни ще бъдат неделя и понеделник. От вторник до събота включително се работи в тези часове, така че ние очакваме гостите на града и нашите посетители. След време се очакват и чуждестранни посетители, за които също има предвидена програма на чужд език. Двама димитровградчани са на подготовка с националния отбор по борба. Тренировките са на спортната база Белмекен. Националите ни по борба се събраха на лагер. Занятията стартираха миналата седмица на базата Белмекен. Предварително националите ни са били тествани за COVID-19, а резултатите са били отрицателни. При мъжете в класическия стил на подготовка са 12 състезатели. Треньорите в свободния стил Димитър Кумчев и Йордан Денев пък са изпратили повиквателни на 10-ма борци. Сред тях са опитните Георги Вангелов, Мирослав Киров и Владимир Дубов. Състава, който води подготовка на високопланинската база Белмекен, са и двама състезатели на спортен клуб Димитровград. Това са Микяй Наими и Георги Иванов. Наими в категория до 57 кг. Европейският вице-шампион Георги Иванов пък е в категория до 125 кг. В състава и доскорошния им съотборник Рухан Расим, който обаче премина в редиците на стремци. На подготовка в Белмекен и Хасковата и състезател на НСА Георги Димитров. Тренировките се водят при строги противоепидемични мерки, информират от сайта на Българската федерация по борба. Заради финансови затруднения, мъжкият футболен отбор на Свиленград напуска Югоизточната трета лига. Така Димитровград остава единственият отбор от областта, който ще се състезава в групата. Отборът на Свиленград няма да се завърне в трета лига, макар че завърши шампионата на 8-ма позиция. Заради финансови проблемите мъж ще започне новия сезон в областната футболна група на Хасково. Информацията бе разпространена от свиленградски новинарски сайт и е била потвърдена от президента на клуба. Така Димитровград остава единственият представител на Хасковска област в трета лига, или поне докато се проведат баражите за влизане в първенството. Както вече нееднократно съобщихме, още преди кризата с коронавируса, Хасково 1957 прекрати участието си в трета Югоизточна лига.
Все още не е ясно и ще има ли обединен отбор в областния град и дали то ще атакува третия ешелон на родния футбол. Не е ясно и дали ще има баражи за влизане в бившата В група или просто ще има покани за попълване на лигата. Това беше важното до този час. Останете с програмата на ETV от екипа ни. Хубава вечер!